Какво е мнението си за мача? Благодаря. Мнението ми е, че не влязохме така по начина, който трябва. Но хубаво е, че така е една индивидуална грешка. Искам да поздравя Милен Желев. Тук мисля, че е мястото. Игра добре. На всеки се случва да направи така индивидуална грешка. Това е в футбола. Мисля, че не влязохме по начина, по който трябва, но след гола реагирахме добре. Трябва да сме още по-настоятелни, да търсим повече атаката, да влизаме в наказателното поле повече. Но това го тренираме и е въпрос на време, според мен, да се случи. И радващо, че така за втори матч, почти в 90-та минута, ако не се лъжа, така отбелязваме гол. Това значи, че го търсим и че мисля, че имаме много качествени футболисти и това е нормално да се случва. Кое бе най-важното за успеха днес, според? Най-важното за успеха беше, според мен, така, че всички го търсихме. Може би не по най-добрия начин, не можахме така нашите футболни качества, нали, да покажем по най-добрия начин. Има такива дни, но като желание, като агресия, търсихме го. Отбора на Витоша Бистрица излезе така много мотивиран. Той също даде битка и това не затрудни, но пак казваме радващо, че последните моменти обелязваме гол. По-сладка ли е за теб победата след като успяхте да постигнете толкова драматично край на мача? Ами по-сладка, може би така е по-сладка, но аз предпочитам така първото полувреме да създадем доста ситуации, да вкараме няколко гола и да второто полувреме, така както се казва на футболен език, да излезем и да чакаме да свърши матча. Показвате характер и непременимост за пореден матч в началото на сезона, като че и това не чакаш за този сезон на играта? Ами да, казвам, за мен има много добри футболисти в отбора. Аз мисля така, че ние му трябва още повече да го повярваме, но ние го знаем, осъзнаваме, че имаме добри футболисти в отбора. И го търсим някой път, както примерно с Ботев Враца, сега ми идва на къла, повеждаме в началото. Някой път последните два мача се случва, нали, така в края да отбележим победния гол. Но се надявам в следващия мач ЦСКА, така това, тая, да не чакаме до последните минути. След целия сходни мачове, като начин игра от съперници, като ми се противопоставят сега, със сигурност ЦСКА ще играят по различен начин. Какви сте очакванията? Очакванията ЦСКА са добър отбор. Те така както и ние се борим да сме максимално напред в класирането. Ние си гоним нашите цели, те си гоним техните. Мисля, че стане така, надявам се да стане един доста добър матч. Ние да покажем футбола, който играем. И мисля, че стане отворен матч. През второто по време на два пъти поискахте дуспа за събаряне на Мартин Камбуров на наказателното поле. Коментаж ли за тези ситуации? И мисля, че това не е моя работа. Аз бях отвън, на първата ситуация не мога така да преценя, но втората ситуация мисля, че така, като съм по-далеко, мисля, че защитника на Витоша Бистрица игра доста агресивно и мисля, че е дуспа, но не мога да коментирам. Както ние правим грешки на терена, така правят грешки и съдиите, така че това е окей. Благодаря.